Здравейте на всички, аз съм Борката ТВ. Както сте видели от заглавието, днескашното видео ще ви разкажа как да вземете Neon Wings напълно безплатно в Fortnite Battle Royale. Така че, може да оставите по едно лайк, че като подкрепа на това видео, ако долу имате един червен subscribe бутон, веднага го кликнете да стане сив. Може да се присъедините към моя главен Discord сервер, има линк в описанието. И също така, може да пишете моя support на Creator Tag, Borkta-Bide в Fortnite Item Shop-а. Така не се много ми помагате и надъхвате да правя повече видеа на Fortnite. А сега, нека преминаваме към информацията, която имам за тези крила. Преди няколко часа Epic Games известиха в сайта на Fortnite, че ще има ивент в събота 9 май. Този ивент ще се проведе в Party Royale мода, който го тестваха наскоро. И много хора предполагаха, че ако влязат в този гейм мод и изгледат ивента, ще получат крилата. Да, но не. Все още почти никой не ги е взел, защото май има хора, които са ги взели по някакъв шантав начин, не знам как са станали тези схеми. Но сега ще ви кажа как да ги вземете наистина legit и да ви станат в локъра, не да ви го превахнат. Така, евента ще бъде на 9 май, 4 часа през нощта, в събота. Но, ловката каква е? Не е задължително гледате евента 4 часа през нощта, защото не всеки от вас ще седи толкова скъсно. За да получите крилата, трябва да сте се логнали в играта на 9 май, от 1 часа през нощта в събота, до понеделник, 11 май, 5 часа след обяд, или 17 часа. Между този период, който се е логнал в играта, ще получи тези крила напълно безплатно. Който не е успял да се логни през това време, няма да получи този готин бакблинк безплатно. И няма как да го вземе повече, предполагам. Така че, гайс, който иска може да гледа евента в 4 часа през нощта на 9 май събота, а който не иска, а иска да вземе просто бакблинга, може да посиди до по-късно в 1 часа през нощта и да ги вземе крилата напълно безплатно. На екраните ще ви излезе информацията в английски вариант, тъй като това време аз съм го пресметнал или надявам се, че съм го пресметнал вярно, така че ако искате фанеце, ви го пресметнете и кажете в коментарите дали има грешка. Аз надявам, че няма грешка, но накратко, ако се логните в играта от събота до понеделник, ще получите тези крила. Тяхното американско време има голямо разминаване с нашото, пък напоследък тези ивенти започнаха да бъдат за много неудобно време в България, като 2 или 3 Travis Scott концерта и този концерт, който ще бъде в Party Royale мода. Така че, гайс, налазвайте! От събота до понеделник, безплатен бакблинг ви очаква в Fortnite. Надявам се това видео да ви е помогнало, ако е така, оставите по едно лайкче като подкрепа, абонирайте за канала с камбанка, за да получавате известията и до скоро!